нужда сега. А ние имаме нужда единствено Бог да изцели болната и да превърже на рамената. Защото много пъти получаваме наранявания и огорчения, които ни пречат. И ние приемаме наистина така, че дори да вървим по пътят на Господа, с цялата душа и с цялото сърце, знаеме, че трябва да страдаме. Защото първо Христос е страдал. И казва, ще страдате, ще минавате през скърби и изпитания, но всяка наша скръб знаеме, че един ден ще се обърне в радост. Защото ако извървиме пътя и опазиме вярата, един ден наистина ще видим лицето на Бога, такъв какъвто е. Защото наистина имаме нужда от вяра. Ако имаме вяра и с надежда, че един ден Бог ще дойде да грабне църквата си, и ние трябва наистина в последно време живеем да бъдем готови. Готови. Какво значи това да бъдем готови? Да бъдем готови за грабването на църквата. Защото Христос ще дойде, тя ще да бъде без петно и без бръчка, да бъде такава, каквато Той иска. Но все още търпи нашите недъзи, нашите проблеми, нашите товари, но ние не само трябва да ги предаваме лично на Него, но ние трябва да правим действие и крачка. Когато Господ искаме нещо от Него, ние казваме, Господ ще оправи нещата. Смея да кажа, брати и сестри, че Господ няма да направи нищо, ако ти не искаш, ако аз не искам. Ако ние кажем, да, Боже, искаме това нещо и те приемаме за бърз помощник, Бог е готов да помогне. Защото Той сам показва в Словото си, ние го четеме и го проповядваме това нещо, в Словото си, че Бог ни е дал сила и власт да бъдем победители. Над кое? Защото ние знаем, че воюваме, водиме война срещу под небесните тъмни сили. Сиреч срещу Сатана. Но как ще го победиме него? Когато се молиме, нали, постоянно и непрестанно се молиме, това е бичът на Сатана. Когато се молиме, той не може да се доближава до нас. Защото силният, слава да бъде името му Христос, е в нашите сърце, в нашите души, в нашия ум и разум. Затова слава да бъде на името му, защото той е велик Бог и силен. Няма подобен на него. Затова нека сега в този ден, тук днес ние се събираме, нали, в този град Чатън. И наистина днес сме събрани в Неговото име, да може да хвалим и величаем името на Господа. Ние не искаме злато и сребро, а искаме Исус Христос да живее в сърцата ни. И ние наистина възлагаме всяка грижа на Него, а Той е този, който ще даде ответ. Защото ние ще искаме и Той ще даде. Затова нека Бог да не благослови, Бог да не употреби днес и завинаги. Нека Божията ръка да бъде върху нас и върху нашите домове. Ние въздигаме нашите сестри, братия в България, нашите роднини, нашите близки, нашите майки, бащи, братия, сестри, по дух и по плът. И наистина въздигам всички молитвени домове в България, в София и в околностите. Нека наистина ръката да бъде върху всички мои братя, пастори, дякони, презвитери, епископи, апостоли. Наистина да говориме само истината и истината ще ни направи свободни. И нека духът на Бога Елова да бъде върху всички мои брати и сестри. Наистина Бог да благослови всички молитвени домове, всички мои брати и сестри. Благословението на Авраам да бъде върху всички нам. И нека наистина славата Господня да осяе всяко едно сърце. Наистина да бъдем такива, каквито сме, отрудени и обременени. Бог ще ни утеши и успокои. Защото сам Христос е минал през страдания и изпитания. Ако искаш да се наречеш Божий син, Божия дъщеря, трябва да преминем през пътят на Бога. Защото Той е минал и всичко ние трябва
извървиме този път, който Той е минал. Слава да бъде името му. Нека Бог да ни благослови, да ни свети и Божията милост и благодат да дойде върху всички нас. Нека да се изправим и да се молим за Словото на Господа. Боже, ние Ти благодарим за думите, които ще ни дадеш днес. Чрез Духът си святи. Благодариме Ти за Твоето прекрасно Слово, Татко мой. Благодариме Ти за Словото Ти, което искаме, Боже, наистина да ме насърчи за наше поправление и наставление, Господи. Искаме да Ти бъдем кротки и смирени по дух, Господи, защото това върши волята Ти. Искаме сега, Господи, да благословиш Словото Ти и нека наистина Словото Ти да попадне на добрата почва. Защото ето сеячът излезе да сее семето си, Господи. И аз Те моля, това семе да бъде от доброто, Татко мой. Да дава стократен плод, Боже велики. Боже, нека сега, Боже, да не говори човекът, а Духът Ти, Боже. Нека това прекрасно Слово, Боже, защото всеки стих, всяка дума в Словото Ти е благодат за нас, Господи. Тези, които сме повярвали в Тебе и за Тебе, Боже. Моля Ти, излей Духът си върху нас и нека Святия Божий Дух сега да говорим. Благодаря Ти за Твоето Слово. В името на Исус Христос, който е Боже Господ. Амин. Нека наистина днес книгата на пророк Йона. Какво иска да ни каже там? Искаме да цитираме тук чрез Словото му. Йона побягва от Господа с подзаглавие. Слава да бъде на Исус. Знаете ли, Господното Слово дойде към Йона, Амитаевия син, стани иди в големия град, Ниневия, да викни против него, защото нечистивостта му стигна до мене, но Йона стана да побегне в Тарсис от Господното присъствие. Амин. Амин. Нека да седнем. Какво иска да каже Словото на нашия Господ днес? Много пъти и ние се опитваме да избягаме от Божието присъствие. Как? Когато нещо се случва, когато идват бури върху нас, когато имат проблеми и товари, ние тогава викаме към Бога. Но когато Бог е готов и идва Божието присъствие върху нас, ние се опитваме да избягаме. Сиреч, извършваме грях и почваме да се покриваме. Извършваме нечистие, беззаконие, това, което не е угодно на Бога, защото знаеме, в Исаия 59 глава, пише: ръката на Господа Бога Йова не се е скъсила, да не може да спасява. Слава да бъде на Исус. И затова ние сме събрани тук, не да се скрием от присъствието на Бога или да избягаме в друг град. Ние сме събрани тук да не се крием от присъствието му, а напротив да му се покажем такива каквито сме. Слава да бъде на Бога. Въпреки всичко, Бог го изпрати в Ниневия град. Слава да бъде на Господа. И като слезе в Йопия, намери кораб, който отиваше в Тарсис. Плати за превоза си. Кой плати, казваме? Йона. И се качи на него, за да отплава в Тарсис и избяга от Господното присъствие. Вижте, много пъти ние искаме, ще дам на това повече пари, за да му, давам повече пари, така нататък, за да може да избегам от Господното присъствие. Да му откара еди къде си. Да, но знай, че Бог не иска да отиваш там. Защо? Защото ще имаш проблем. Ще дойде буря, както дойде буря на този кораб. И покрай него доста народ се оплашили от бурята. Както Христос, когато беше с учениците си в ладията. Какво се случи? Христос, дали мислите как? Заспал ли е? Не, той изпита с учениците си тогава. Той не е заспал, а ги изпита да види какво ще направят. Къде е вярата им? Затова Бог днес иска нашата вяра да бъде колко едно синабово зърно. Слава да бъде на Бога. Той не иска да бъде колко едно бобено зърно. Колко едно синабово зърно.
Слава да бъде на Исус! Затова, брати и сестри, ние не искаме да избягаме от Господното присъствие. Защото много пъти аз ще отида еди кой си град. Питал ли си Бога? Дали да отидеш? Питал ли си Господа? Не, Бог не иска да ти спрати там. Бог иска да ти спрати той където иска. Той където каже. Защо? Защото има работа с тебе. Там където ще ти изпрати. Ти трябва да отидеш там където Той ти каже. И казва сега, Второзаконие 28 глава. Ако слушаш гласът на Господа, си реч прилежно, ще дойдат от него чудесни, прекрасни благословения върху теб и целият ти дом. Нека да кажем амин. Виждате ли? А кои са те? Навсякъде ще бъдеш благословен. Защо? Защото няма да се крием от Господното присъствие. А ние ще кажем, ето ни Господи, такива каквито сме. А ти си този, който правиш да расте човекът. Слава да бъде на Бога. Но Господ вдигна силен вятър в морето и стана голяма буря в морето. Тъй, че корабът заплашваше да се разбие. Тогава моряците оплашени извикаха всеки към своя бог и хвърляха в морето стоките, които бяха на кораба. Вижте, колко ли стоки, какво ли нещо са хвърлили тези моряци от кораба. Бяха го натоварили да го прекарват с кораба, но те изхвърляха, защото корабът потъва. Но какво се случи? Ще го прочетем по-надолу. Да не говорим ни с наши думи, а говорим Словото на Бога. Защото Словото на Бога е разговор с Него. И вижте, тогава моряците оплашени извикаха всеки към своя Бог и хвърляха в морето стоките, които бяха на кораба, за да олегне от тях, а Йона бе слязал и легнал в дъното на кораба и спеше дълбоко. Слава да бъде на Бога. Въпреки Бог изпращаше Йона в Ниневия град, той не го послуша. Не слуша Господното присъствие, Господния глас. Не искаше да се покори на Бога. Той искаше да се покори на самия себе си. Той отиде в този кораб за Тарсис и си плати да го качат. Днеска не казва ли Господ, ела такъв какъвто си при мене. Ще получиш това, което искаш. Без сребро, без злато, без пари, без плата. Безплатно изцеление. Безплатно. Всичко ще ти даде безплатно Бог. Защото всичко е в Неговата праводена десница, в Неговата ръка. Слава да бъде на Бога. Затова отдаваме цялата слава на Него. И вижте, Йона беше слезнал и легнал в дъното на кораба и спеше дълбоко. Затова началникът на кораба се приближи към него. И му рече, как можеш да спиш? Вижте, стани, призови Бога си. Та дано Бог си спомня за нас и да не загинем. После моряците си казаха един на друг, елате да хвърлим жребия и да познаем коя е причината за това зло. Вижте, въпреки Йона, той не знаеше, че, нали, ако отида пък Ниневия, какво Бог ще направи толкова? Нищо му прави, това си плащам тук набързо. И ние много пъти набързо от масата вършим грехът или настрани некъде. Бог не ме види, аз знам, че не ме видел. Не, Бог вижда всичко. Знаете ли? Бог е очевидец. Бог вижда всичко. Защото, виж, ние казват, бъдете светлина навън. Ние отиваме навънка. Какво трябва да правим? Да говорим за Него. Но Бог вижда всичко, знае нашата стъпка, нашия разговор, нали, нашите думи, нашето сърце, нашия ум, нашия разум. Защо казвам това? Защото ние му принадлежиме. Той не е създал по своя образ и подобие. Ние сме Негови. А може да кажем, ние сме Негови синове. Виж как ме нарича Той, синове, дъщери.
царство, свещенство и затова ние сме царе. Бог не направи такива. Защо? Защото Той е пролил кръвта си за всички нас. Не само за мен и за теб, за целият свят, казва Словото. Той ни изкупи със своята кръв. Слава да бъде на Бога. И вижте, затова началникът на кораба се приближи към него и му рече: защо спиш? Как може да спиш? Стани, призови Бога си, дано Бог си спомни за нас и да не се хидим. После моряците си казаха един на друг: елате да хвърлим жребий и да познаем коя е причината за това зло. И като хвърлиха жребий, той се падна на Йона. Вижте, жребия падна на Йона. Тогава го попитаха: кажи ни, коя е причината за това зло над нас? Каква ти е работата и откъде идеш? От коя си земя? Тогава вече Йона си спомня. Сиреч в умът и в сърцето. Какво си спомня той? Защо се случи тази буря в кораба? Защо се случи това нещо? Чакай малко. Ама аз в Тарсис ли отивам? Май трябваше да хода в Ниневия град. Затова се случи тук с тези хора. И тогава какво казва Йона, ще го прочитаме малко по-надолу. Ама Бог ми каза да хода в Ниневия, аз отивам в Тарсис. Ето за това се случва тази буря. Когато идват бури и проблеми върху нас, ние самите си го правим. Защо? Ето, случва се това нещо. И Йона, когато виждаме бури и проблеми, значи Бог ни е казал: не пипай там, че пише безопасност за живота на таблото, където пише Док, ние пак пипаме там. Абе, Док има там, не пипай, ние пак го пипаме. Бог казва: не отивай там, защото аз съм казал, че няма да ходиш там. Аз искам да те предпазя. Аз искам да ти изпратя там, където аз кажа. Защо? Защото там ще получиш това, което искаш. И днес ние, когато оставаме послушни на Бога и се покоряваме, знаеме, нима ако му искаме хляб, ще ни даде камък. Или ако му искаме риба, ще ни даде змия ли? Не. Това, което искаме, той ще ни даде. Няма значение какво. Защото Бог е избрал днес за мен и за теб доброто. Да не ви омръзва да вършите добро. Прилепете се към доброто и избягайте злото. Значи Бог изпратил в Ниневия Йона. Защо? Бог знае. Затова ние трябва да се отдадем изцяло на Господа. Където ни изпраща, къде не води, къде не ръководи, да отидем. Защото Той няма да не води към погибел. Знаете. Ще имаме трудности, ще имаме изпитания. Но знайте, че най-силният на силните живее в нас. Нека да кажем амин. Амин. Слава да бъде на Бога. Вижте. Жребият се пада на Йона. Тогава го попитаха: кажи ни на коя причина за това зло над нас? Каква ти е работата и откъде идеш? От коя си земя? И от кой народ си? А той им отговори: аз съм еврей. И се боя от Господа. Сега стана едно признание. Защо стана това признание? Йона си признава, че аз съм еврей, имам страх от Господа. Йона, затова ли си отишъл в дъното да спиш, че те е страх от бурята? Нали има страх от Господа? Виж къде отиде да се скрие, да не го види Господ. Отново в дъното на кораба. Ще прочетем малко по-натам да видите какво става. Къде отиде след това? Какво се случи? Слава да бъде на Бога. Имам страх от Господа и се боя от Господа. Небесният Бог, който направи морето и сушата. Сега. Добре, като знаем, че Бог е създал всичко, цялото небе, цялата земя и всичко, що е тук. Защо пипаме в това табло отново, къде пише безопасно за живота? Защо пипаме сиреч в тези грехове, в тези беззакония? Защо? Не имаме страх от Господа. Слава да бъде на Бога. Имаме страх и знаеме, че ако пипаме там, ще се опалиме, ще се изгориме. Сиреч и през огън да видиш, и през вода няма да се опалиш. И за малко отиваме с Садрах, Мисах и Абденаго.
когато бяха хвърлени от Навуходоносор в пещта, огъня вгори и царя заповяда 7 пъти да се увеличи огъня. Те ги хвърли вътре. Съдрах Месах и Авденаго да изгорят. Но какво се случи? Слава да бъде на Бога. Халелуя! Те възнаха. И огъня бъдеше много силно, но се наведоха. Но чакай, тук не бяха ли 3 души, нали вкарахме? Ма те са 4. Слава да бъде на Бога. Знаете ли кой беше вътре в пещта? Исус от Назарет. Слава да бъде на Бога. 4 беше. И когато отвориха да излезат, те видяха, знаеш какво? Нито мирише да напушат, нито изгадяне, нищо. Защо? Ето през огънта мириш. Исус с тебе. Слава да бъде на Бога. Амин. Нека Бог да не благослови. Наистина, където и да отидеш, какво ти да направиш, без знанието на Бога, без да знае Той, не отивай. Кажи му къде отиваш. Слава да бъде на Бога. Нека Бог да не благослови наистина. Имаме нужда от Неговото благословение. Но на първо място искам духовното благословение. Духовното изцеление. И всичко останало ще ни се прибави. Защото знаеме, че Исус Христос е Господ. Той на небето и на земята. Защото човеците знаеха, че той бяга от Господното присъствие, понеже им беше казал. Тогава му казаха, какво да ти сторим, за да отихне за нас морето? Защото морето ставаше все по-бурно и каза им, вземете ме и ме хвърлете в морето. И морето ще отихне за вас. Вижте! Е добре да Йона откъде да знае това? Ако ме хвърлите в морето, край ще отихне всичко. Той знаеше, че не се е покорил на Бога. Не се е подчинил на Бога. И грехът е дошъл от него. Защо да не ти подам ръка? Сега, говорим и за водата. Нали? Чрез огън и вода, ако минеш. Слава да бъде на Бога. Христос, когато ходеше по вода, какво се случи? Той ходеше по водата. А Петър, ела Петре. Какво се случва? И във водата е бил, казва, и през водата минеш, и през огън, няма да стори, нищо няма да стане с тебе. Защото аз съм с тебе. Не вчера и днес само. До всичките дни на живота ти. Слава да бъде на Бога. И му подаде ръка на Петър. Ела, Петре. Няма да потънеш. Спокойно. Аз съм с тебе. Знаем, че и Петър беше с него. Слава да бъде на Бога. Но вижте, и Йона, какво се случва? И ме хвърлете в морето, и морето ще отихне за вас. И морето ще отихне за вас. Слава да бъде на Бога. Боже, благодариме Ти, че изцелението и благословението идва върху нас. Боже, благодариме Ти, благодариме Ти, благодариме Ти. Защо казвам това благодариме Ти? Защото ние благодариме на Бога. Още като го искаме, трябва да благодариме, че вече сме го получили. Нека кажем амин. Искаме го и благодариме на Бога, че вече сме го получили. Защо? С вяра. Вярваме, че Исус Христос е Господ, че умря и възкръсна, за да живееме ние. Слава да бъде на Бога. Вижте. Хвърлете в морето и ще отихне за вас, защото зная, че поради мене ви постигна тази голяма буря. Ала мъжете гребяха силно, за да се върнат на сушата, но не можаха. Колкото, каквото и да правиш, без Христос, нищо не става. Виж тук, мъжете гребяха силно. Силно! Може би са били 5 човека, може би 10. Толкова ли не могат да гребнат тази вода, бе? Толкова ли не могат да излязат на сушата? Можат. Но това беше Божия работа. Христос го направи това, да не може да излезнат. Какво да се случи? Че тебе какво се случва? Защо се случи това нещо? Заради Йона беше допуснато всичко. Това нещо. Морето гребяха силно, за да се върнат на сушата. Но не можаха, защото морето все повече бушуваше против тях. Тогава
извикаха към Господа. Слава да бъде на Бога. Вижте, когато вече бурята идва върху нас и върху живота ни, колкото да се стараем ние да го направим по-нашески, нашата воля, нали, не може да имаме сила. Защо? Слаби сме. Без Неговото помазание, без Неговото изцеление и без Неговото благословение не можем нищо да направим. Но, вижте какво казва. Тогава извикаха към Господа: Господи, молим Ти се, не позволявай да загинем поради живота на този човек. Който изгуби живота си за Христос, ще го спечели. Слава да бъде на Бога. Виждате ли? Хората ги беше страх за живота си. Моля Ти се, Господи. Добре, що се молите на Господа сега? Да не загинете. Моля Ти се, Господи, да не загинем. Бог казва, ако имате вяра, колко е носи на Богозърно, каквото и да сторите, каквото и да искате от мене, аз съм готов. Защото Неговата чаша преля от благословения. Иска това благословение да си го вземем, да си го поискаме от нашия баща. Слава да бъде на Бога. И тъй, каквото си искал, и тъй, взеха Йона и го хвърлиха в морето, и яростта на морето престана. Тогава човеците се оплачиха твърде много от Господа и принесоха жертва на Господа. И му направиха оброци, а Господ бе определил една голяма риба да погълне Йона, и он остана във вътрешността на рибата 3 дни и 3 нощи. Как си представяш? Жив човек да е в рибата, в корема. Слава да бъде на Бога. Но тук много пъти ние отиваме в тъмнина, в проблеми, в товари. И какво трябва да направим? Йона беше на рибата в корема. Няма да го чета натам. Беше на рибата в корема. Сиреч. Ние, когато сме в тъмница, в проблеми, и какво правим? Докато ни извика 3 дни и 3 нощи Йона към Бога, Бог не го изведе от тъмнината и да го постави на светлина. Така, ние, когато сме в проблеми, в тъмница, в разни трудности, за момента клатушкаме се, но вече когато видим прекалено тъмно, и изобщо нищо не се вижда, сиреч, когато греховете и товарите, и трудности, и проблемите много не натоварват, вече не можеме, извикай към Господа Бога. Аз ще ти избавя. Нека да кажем амин. Амин. И ти ще ме прославиш. Слава да бъде името. Знаете ли? Йона, като бяга в присъствието на Господа, и той пострада, но много малко. Виждате ли? И Бог след това го изпълва рибата от корема и го свърли на суша. Слава да бъде на Бога. Вижте, поради неговото непокорство, поради неговите човешки мисли и така нататък, не беше послушен на Бога, да се случи това нещо. Тук има още едно, което този младен син искаше да страда. Знаете ли? Самия той искаше да страда. Защо казвам това? Ще го прочетем. Малко е. Така. Притчата за блудния син. Послушай това много внимателно. Може би някои части Бог го е дал и за тебе. Днес. И за мене, и за всички нас. Вижте какво казва. Казва, че някой си човек имаше 2 сина. И по-малкият от тях е вече на баща си. Той казва, той само единствено заповедите дали. Но при Христос ние имаме по-строгост, по-контрол. Той ни управлява всичко за добро, не за зло. И този човек е поискал от баща си дяла си, имота си, всичко, каквото му се полага. Защото са 2 сина. Един е по-малкият, другия е по-големият. Слава да бъде на Бога. Поискал си всичко
и е отишъл в света. Сиреч излезнал от къщата си на баща си, на господаря си и отишъл в света. Похарчил всичко абсолютно, що има. Нищо не му остава. Всичко похарчил. Става да бъде на Бога. И така,